в този молитвен дом, в Твоето име и вярваме, че Ти си тук посред нас. Молиме Ти да ни помилваш, да ни простиш, каквото сме съгрешили с думи, мисли, дела, поведение, прости ни, Господи. Помилвай ни, Господи, и смили се над нас. Помогни ни сега, като се събираме, да се получаваме, да се насърчаваме. Помогни ни, Души Святи, и Ти ръководи това събрание. Дай ни благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане. Бъди между нас, Души Святи, макар и малко да сме. Ти си ни обещал, Исусе, че където двама или трима събрани Твоето име, и Ти ще бъдеш посред нас. Ти си сега с Твоя Дух посред нас и затова Те молиме сега и издигаме този дреха, която е символ на тялото на нашия брат Димитър. Той се преуморява в работата. Молиме Ти да го изцериш, да го помилваш, да го освободиш от притеснението, да го освободиш от разгневяването. Моля Те, Ти го претегли и го погледни на Твоя небесен скенер и ако има някъде някакво увреждане по тялото, изцери го съвършено. Амин. Господи, молиме Те също така да вземе решение дали да остане на тая работа, където работи по 10-12 часа, или пък неговия началник да промисли, промени поведението на началника му. Ти променяш и сърца, и вътрешности, за да си остане на тая работа, щом го уважава. Но да не си съсипе здравето от преумора, ако е волята Ти, да остане на тая работа. Ако не, дай му белег, че трябва да напусне и да си търси по-лека работа. Също Те молиме, Господи, Той желае да създаде християнско семейство. Срещни го с вярващо момиче, запознай го, срещни го с вярващо момиче, да се харешат, Ти си сватовник, Господи, Ти ги благослови и така да създаде едно християнско семейство, в което да има мир и любов. Амин. Помилвай го и благослови Димитър, сине Давидов. Ето, помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Светия Дух за пълно божествено изцерение, за благословение, за спасение и за вечен живот на брат Димитър. Амин. Моля Те сега за сестра Гинка, изцери краката й, Господи. Докосни се до краката й. Изцери краката й, Господи. Помилвай я, смили се за нея. Господи, помилвай, изцери краката й. Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Каквото Ти е съгрешавала от малко момиченце до днес, прости греховете и очисти от всяка неправда. Помилвай я, Господи, разруши всяка клетва, проклятие, заклинание. Ако има наследствена обремененост, покрий всичко с Твоята кръв и цари, помилвай я, Господи. Ето, помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За пълно божествено и царение на духа, душата и тялото Ти, бъди здрава и Ти си с мир и радост. Амин. Амин. Значи да не работи 10-12 часа. Не, чувам не. Кое? Като се молеше да не да работи, дали да работи 10-12 часа, не. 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 Първи, ти пъти здравето, те се усещат. Oh.
Yeah.
с епископи и дякони. Благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Иисуса Христа. Благодаря на моя Бог, колчим си и спомням за вас, като винаги във всяка моя молитва с радост, се моля с радост за всинца ви. Именно за вашето участие в благовестието от първия ден дори до сега. Като съм уверен в това, че Тоя, който почна у вас доброто дело, ще го върши дори до деня на Исуса Христа. Както е и право да мисля това за всинца ви, защото ви имам на сърце и кога съм в окови, кога защищавам и утвърждавам благовестието, понеже всички вие ми сте съучастници в благодата. Бог ми е свидетел колко много обичам всинца ви с любовта Исус Христова и моля се, защото вашата любов все повече и повече да изобилва чрез познание и разбиране на всичко, за да различавате, що е по-добро, да бъдете чисти и без препънка в деня Христов. Възлюблени, с плодове на правда, дарувана чрез Исуса Христа за слава и похвала Божия, желая, брата, да знаете, че тия неща, които ми се случиха, спомогнаха за по-голям успех на благовестието. Тъй, че моите в Христа окови станаха известни по цяла Претория и на всички други. И повечето от братята на Господа, насърчени от моите окови, почнаха по-смело, без страх да проповядва Словото Божие. Някой наистина от завис и обич към препирня проповядва Христа, а други от добро разположение. Едните от желание да се препират проповядва Христа нечисто, като мислят, че увеличават тежината на оковите ми. Други пък проповядват от любов, като знаят, че аз съм поставен да защищавам благовестието. Но що от това? Както и да бъде, било престорено, било искрено, Христос се проповядва. Затова се радвам и ще се радвам. Защото зная, че това ще ми послужи за спасение с ваша молитва и чрез съдействието на Духа Исус Христос. Според както очаквам, с нетърпение да и се надявам, че в нищо не ще се посрама, но при всяко дразновение, както винаги и сега, ще се възвеличи Христос в тялото ми, било чрез живот, било чрез смърт. Защото за мен е животът и Христос със смъртта придобивка. Ако ни живеенето ми в плът принася плод на телото, то кое да предпочита, не зная. Обладават ме и двете. Желая да се освобода и да бъда с Христа, защото това е много по-добро. Но да оставам в плътта е потребно за вас. И аз това със увереност зная, че ще остана и ще пребъда с всички ви за ваш успех и радост във вярата. Та похвалата ви в Христа Исуса да се умножава чрез мене, кога дойда повторно при вас. Само живейте достойно за Христовото благовестие. Та дойда ли и ви видя, и ви отсъствам, да чуя за вас, че стоите в един дух, като се подвизавате единодушно за евангелската вяра. И не се стряскайте в нищо от противниците. Това е там доказателство за погибел, а вам за спасение. И това е от Бога. Защото вам е даровано заради Христа не само да вярвате в Него, но и да страдате за Него, като се подвизавате със същия подвиг, какъвто видяхте у мене и сега чувате от мене. Амин. За мен. Евангелието към Филипяните е написано в затвора, както и Ефесяните,
както и към колосяните, апостол Павел се намира в затвора и оттам изпраща това послание. Като и уверява филипяните, че редовно се моли за тях, радват се за тях, за тяхната вяра, за тяхното упование във вярата. И се моли техната любов все повече и повече да изобилства, но да различава кое е по-доброто и да бъдат, за да бъдат чисти в Деня Христов. Ние също трябва да се молиме да може да се научим да различаваме кое е по-доброто и кое е по-лошото. Защото в църквите има и добро и лошо. И на едно место се проповядва, вие чувате тук от желание за препирня. Нали има такива, които ходят по църквите и искат да проповядат, но да се препират. Да доказват колко много са праведни те, нали, колко са праведни. Но слава на Бога, че други от любов проповядват и че макар, че ти е от препирлив дух проповядват, Словото Божие се пръска и се проповядва, за да се изпълни това, което Господ е казал. Че това проповядване, това Евангелие ще бъде проповядвано до краищата на света. И то вече се проповядва. И никой не може да каже, че не е чул. Преди години, доста години, може би 40-50 години, аз четех там по някои вестници, че единствената страна, в която Евангелието не е достигнало, е било Афганистан. И знаете какво стана в Афганистан? Плезнаха американци, българи, руснаци и Евангелието отиде и в Афганистан. Бог. И ние обвиняваме, тия обвиняваме американци, обвиняваме руснаци, обаче Господ си върши работа. Нали, аз гледах в една конференция, където в Китай, китайците поискаха 1000 мисионери от Южна Корея. 1000 мисионери на Евангелието да разпространяват Евангелието в Китай. И Евангелието се пръска, независимо от това, тия са против, ония са против, нали, виждате какво става и в България. Колко Библии, колко Евангелия, нямаше на времето откъде да си купи човек Библия. Нямаше, така беше по време на комунизма. Имаше едни Библии с картини, как се казваха, помниш? Графика само, черно-бяло. Черно-бяло? Да. Така е, да. Беха с картини, съкратена, илюстрована Библия, се казва. И единствено от те се намирах. И там на село хората, е купени ми ми, ама нема откъде да ти купа, не се продава. Ходат там по книжарници, тия синодалните. Абе, кога ще пуснете Библия? Абе, кога искаш би Библия, бе? Нема Библия, бе. Но сега има, нали? Има. А в мазето на една църква стоят там хиляди бройки? А в мазето на църквата има хиляди бройки, а на света Параскева мазето има 8000 библии. Нали, затова и аз ги научих за света Параскева, 8000 библии, когато казали на негово светейшето патриарха, бе, дай тия библии да се дадат на народа. Не, тия ще ги пазиме, като дойде Антихриста, вика, тогава няма да има библии и като дойде Антихриста, тогава ще ги раздадем на народа. На 8 милиона ще раздадат 8 хиляди. Да. Тогава на народа. Но слава Богу, и сега е така. И сега се препират, и сега идват и при нас се карат и се препират. Ти за къв се мислиш, ти кой си, ти къв се. Бе, никой не съм, бе. Аз съм един грешник. Това съм. Грешник. На който Господ каза, излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. И това е, това е истината. По цял ден ми се обаждат по телефона учители, ученички, учителки и аз им казвам, а също като жалко, Бог да го прости вас. Помниш? Да.
Викат ме да се молиме за те и те като ме граблаха, като пошаха да ме получават. И брат Тодор ги пита, абе вие защо се го поканили, брат Петър? Защо се го поканили, бе? Ма да се моли за вас. Ма не е за вас, вие сте го поканили да го получават. Исус Христос бил възкръснал в събота. Абе, Васко не е в събота, бе. Моля ви се, бе. Абе, писано е тук, бе. Първият ден на седмицата. То е писано в еврейския календар. Първият ден е неделята. Така. Първият ден е неделята. Седмият ден е събота. Не пише седмият ден. Не, те са го изопачили, те това. И днес е същата работа. Обаждат ми се по телефони, почват да се препират и такова желание да се препира. Такова страшно желание да се препира. Господ да ги помилва, Господ да ги благослови, да им даде знание и мъдрост, но по този начин и смирение научават, да научават някои неща, защото така проповядват пастирите. Бог не живее в ръкотворни храмове. Това го е казал апостол Павел в Атина, когато имало разни храмчета, които са се продавали на пазара. И той е казал, Бог не живее в такива ръкотворни храмчета. Бог е дух и истина и нашето тяло е храм на Святия Дух. Но аз питам такива учители и проповедници, които ми се обаждат и спорят с мен и се карат. Кое е храм? Александър Невски е храм? Не. И питам сега. Храма е моето тяло. Вашето тяло е храм на Святия Дух. Добре. А Исус взема един камшик и изгони продавачите и менячите и ченджазиите от храма. От твоето тяло ли ги изгони? Откъде ги изгони? Освен това Исус казва, всичко в Божия храм се освещава чрез оня, който го обитава. Да, Святия Дух ме обитава мен и всичко в мен се освещава. И до тук с тия брати и сестри не може да се губи, защото така са надъхали. Не трябва да се уважават храмовете, не трябва. Не трябва, ама Исус взема камшик и ги изгони. Защо? Защото няма страхопочитание. Ето това е място, където се освещава и ние трябва да знаем как да влизаме там. Сега една сестра са й дали там младост. Точки там, изповядвам това, това. Как да се държиме в храма? Намираме се в Божия храм. Да не бърбориме там, да не викаме, да не се караме. Да знаем, че там местото е осветено от Божието присъствие. Ами, осветено е. Същата работа е и с препирането с играта на... Нали, той е покойник, пастир Желев, той е Динко Желев. Вика, брат Петре, ти си говорил там, че не трябва да играме в църква. Може, младите може да играят вътре в църквата, да играят хоро. Ма защо бе, брат Динко? Ами защото, вика, цар Давид е играл, вика, хоро. Ма в света светих ли играл? Къде е играл цар Давид? На площада. Цар Давид е играл на улицата, когато идваше с войската от победата. Беше и играеше на улицата. Не може да отидеме в света светих и как връзваха там първосвещеника с едно уважение, Господ да не го. Ма това е Стария Завет. Ма дай да се разбереме сега. Ние казваме, вярвам в Святия Дух, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го слави наравно с Отца и Сина. И който е говорил с пророци. Стария Завет, друг Святи Дух ли е говорил? Друг Святи Дух ли е говорил на пророците или същия? Ма същия Святи Дух. Ма Святия Дух е говорил това на пророците и това, което говори, днеска го говори. И Господ иска да се освещаваме, да знаеме, че стоим в Неговото присъствие. Да знаеме, не да се кълчиме. Вътре танцова забава са го направили някои
църкви, еми не е църква. Аз не ви казвам това, което съм чул и го казвам тук в Божия храм. Ето това е Божия храм. Където хората се забират, там е осветено място. Осветено е, там има ангели, ние не ги виждаме. Но ако ни отвори очите, Господ, ще видим, че тук около нас има ангели. И тук се служат, принасят се литургии и така нататък. И това място е осветено. И ние трябва така и да влизаме в със страхопочитание. И затова, нали, някой... Вие се събирате там, а след теб има, вика, една икона на Исус. Некъде, къде се събирате? Викам, събираме се на едно място, християнско място, където ние събираме и се молим. Ама не може, вие се кланяте на иконите. Викам, ние не се кланяме и на иконите, а на тия, които са на иконите. Не се накланяме на дървото и на иконите. И какво ги боли тия хора, че има зад нас образа на Исус Христос? Ако беше образа на Нерон, или на Хитлер, или на Сталин, да скачат, нали? Ама това е Исус. А ние пък, нали, ще продължиме да се радваме и да се събираме и да вярваме, че Господ е между нас. И така ние продължаваме да четеме, да проповядваме Евангелието и да се стараеме да го изпълняваме. Амин. И така апостол Павел казва, кво това? Квото и да бъде, било престорено, било искрено, Христос, слава на Бога, се проповядва. Затова се радвам и ще се радвам, че Христос се проповядва. Амин. Нали? Но редно ли е ние, християните, да се препираме и да се... Един път с един брат от Баптистката църква се разправяхме до 12 часа там на халите и той накрая казва, добре, на тебе Господ ти дава сънища, моли се на Бога да ти каже кой е прав. Аз ли съм прав или ти си прав? Никой. Викам, добре, ама аз бех сигурен, че аз съм прав. А и той е сигурен, че той е прав. И аз се моля, Господи, Христо ли е прав или аз съм прав? Никой от вас. И наистина сънувам сън. Сън, че съм на молитва и питам, Господи, аз ли съм прав или Христо е прав? Нито ти си прав, нито Христо е прав. Щом се препирате, не сте прави. Не сте прави. Защо се препират? Моята правда, отцапана дреха, 50-на правда, баптистка, методистка, некоя правда, нали, човешка правда. А апостола се радва, че Исус се проповядва. И тук ни съобщава, нали, че неговите вериги са послужили за разпространение на благовестието. Как така веригите му служат за благовестие? Ние знаем от Деяния на апостолите, че го арестуваха, че го закараха в Рим, за да може там да проповядва. Същата работа е с брат Димитър Количев. Арестуваха го, закараха го в затвора, в Кремиковци и той, нали, като се върна, разказваше, че като отишъл в затвора, затворниците го питат. Защо си тука? Какво си направил? Ами проповядвам Евангелието. Така ли е Евангелието? Я ни кажи нещо от Евангелието. И аз почнах да говоря в затвора, вика на затворниците Евангелието. И постоянно и всеки ден, пасторе, абе това, какво казва Господ по това въпрос? Прати ме там, за да може да проповядвам. Виждате ли как Господ, нали, те го правят с друга цел. Румен Николов ми каза, защо? Защото разбиват треска религиозна пропаганда, другия там па шефа на комитета, защото само те двамата с брат му отказаха да разпишат. И така това... Тези окови послужаха на апостол Павел да занесе Евангелието в Рим. И кой от нас може да каже като него? Защото за мен живота е Христос, а смъртта придобивка. Ако ли живеене, то ми в плата принася плод на делото,
то кое да предпочита, не зная. Кой от нас кой ще предпочите, да остане ли да живее или да отиде при Господ. Нали? Малко не искам да се смеете, но така една баба само вика, да се умра, да си да при Господ, да се умра, да се умра. И дялото една нощ вземал един чершав, убил се и тропнал на вратата и казал, абе кой вика тук, че иска да умре? Аз съм Архангел Михаил. Кой иска да умира? Бабата, Архангел мен не ме взима и само мен не ме взима. Кой иска да умира? Нямаш право да искаш. Ако живеенето ми в плът принася плод на делото, Господ знае. Той знае кой кога да го прибере. Но виждаме, брат Количев стигна 97 вече. Да, 97, още 3 години ще стане столетник. Господ да го крепи, да стане. И какво казва писанието? Праведния умира в дълбока старост сит на дни. Да. Ето го цял живот е работил, зидар, строител, нали, проповядва Евангелието. Това е може би единствения пастир, който проповядва без заплата. Той не е взимал никъде пари и заплата, нито където е проповядвал, нито в Конгрешанската църква, безплатно. Работи си зитар, изкарва си прехраната като апостол Павел и на други да помага. И така, слава Бог, цял живот проповядва Евангелието. И ние като гледаме на такива наши братя, да следваме примери. И аз това с увереност зная, че ще остана и ще пребъдвам с всички ви за ваш успех и радост във вярата. И той има уверение, че няма да си замине, но ще остане и ще проповядва и дълго време е приемал. Там са го отпуснали, е приемал в Рим, от околностите на Рим и се е разпространявало Евангелие. Само живейте достойно за Христа, за Христовото благовестие. Ето, трябва да живеем достойно за Христовото. А не да... Ами, Господ защо дойде? Господ защо дойде? Но и дойде за грешници. Викам, добре, той дойде за грешници, ама да ни умие от греховете и вече да не грешим. А, кой може да не греши? Кой може да не греши? Да спрем да грешим, бе, брати и сестри. Да спрем да грешим. Достойно за Христовото благовестие. И тогава, като дойде, като отиде пред тях апостол Павел, ще се зарадва за това, като чуе, че те са станали истински порядъчни християни. Примерни християни. А тук едно предупреждение има, не се страскайте от противниците, защото противниците заплашват много, но не се и шегуват, те и убиват, те и преследват, те и интернират християни, преследвани и така нататък. Но то е доказателство за тях, за вас, за спасение. Какво е това доказателство? Гонат ви заради Христа. Така. Ако ви гонат заради Христа, Боже, от ваша страна Христос се прослави, а от техна е за погибел. А на тях за погибел. И затова, нали, там, дали го казах там в Солонска, сънувах, че ми се изписва в стаята там в хола, като платно на киносалон, нали, бяло платно и там се изписва на него. Когато някой ви подари нещо, не казвайте, той или тя
ми подари това и това, а казвайте, Господ ми изпрати това и това чрез него или нея. Е това беше написано. За да може във всеко нещо да прославяме Господ. Амин. Да прославяме Бога. И аз си спомням, нали, на село хората, като се срещнат, добра среща, дал ти Бог добро. Едни други се благославят. На добър час, дал ти Бог добро. Се, на всеко нещо отговарят с прославят Бога. Във всеко нещо прославят Бога. Но когато дойдоха вече другарите, почнаха да се подиграват. Некои като каже, дал ти Бог добро, а къде е? Къде е Господ? Или като каже, дал ти Бог добро, той отговаря, дал ти Господ камъни. Е такива подигравки и хората спреха. Сега е време да почнем да не се срамуваме. Така. Как си? Благодаря на Бога, добре съм. А не, как си? Еми горе-долу. Горе-долу, прославяме ли Бог? Не го прославяме. Във всеко нещо да се научиме. И потом, ама ти вярваш ли Бога? Ми вярвам, защото ти не вярваш. И тогава се отварят врати за благовестие, защото ние искаме, нали, Господи отвърти, отвори врати за благовестие. И така може да се отварят врати за благовестие. Вярвате ли в Бога? Ако ни гонат, това пак е врата за благовестие. Защо ни гонат? Защо ви гонат? Защото ето Количев го питат в затвора. Защо си тук? Ми, защото проповядваме така ли? Проповядваш ема. Ти пастор ли си? Да, пастор съм. И вратата се отваря за благовестие. И да помним е това, че когато ни заплашват противниците, пише тук, това е от Бога. Амин. Това от Бога не да реагираме и да се паникьосваме и да се оплакваме. А ви заплашвате, ви заплашвате, защото говориш истината. Защото говориш истината. Абе аз съм сънувал, Корнелия Нинова съм я сънувал, мъщенският свик. Истината, истината, истината. Викам, истината, ама коя истина? Защото партийния ни отговорник, другаря Владимиров, като му казвам, всички, които говорят истината, ще бъдат гонени. И той вика, коя истина? Има само една истина, не е верно. Има партийна истина, има фашистска истина, не знам как да викам. Има само една истина. Всичките ваши други истини са фалшиви и лъжи. Лъжи. Но това е важно да запомним. Ако ви гонят, ако ви хулят, ако ви критикуват или ви се подиграват, и това е от Бога. И това е от Бога. Бог го е допуснал. Изпитание. И да запомним това, защото сега масово се проповядва, че християните не трябва да страдат, не трябва да бъдат гонени, не трябва да бъдат критикувани, не трябва. Те трябва да бъдат проспериращи, да бъдат в мир с всички човеци, да си живеят щастлив, весел, радостен живот. А вижте тук какво пише. Защото вам е даровано заради Христа, заради Христа, не само да вярвате в Него, но и да страдате за Него. Амин. Да страдате за Него, даровано е на християните. Да бъдем оскърбявани, да бъдем гонени, да бъдем уволнявани, да бъдем, да ни, нали, аз съм протестирал, защо ми намаляват от 8 на 2 разряд. Нямат право повече от 2 разряда да ми намалят. По там, кодекса на труда. Защо сте ме наказали вие, другари директори? Аз съм директор, да наказвам ти, оди се оплаквай където искаш. Ама аз искам да знам какво съм грешил, за да мога да се поправя. И после разбрах защо дойде този председател на профкомитета. Пешо, ти християнин ли си? Давай реч. Защо? И вика, внесено е искане от партийното бюро да те уволни. И аз питам, чакайте ви, аз съм бил в неговата бригада, защо ще го уволнява? Той добър работник.
дисциплинирани, дисциплинирани. Що ще го моля? Нали такива работници и там? Защото е християнин. Добре бе, и мохамеданин да е бе, като е добър работник и мохамеданин да е. Що ще го моля? Защото е християнин. И аз не годувам, а не трябва да годувам, а трябва да славя Бога и да кажа, Господи, благодаря ти за тая участ. Уволняването ми значи за това, че съм християнин. Гонат ме, че съм християнин. Не се притеснявайте, радвайте се. Така правеха първите християни. Взимат им къщите и имота и те се радват. И те се радват, че им взимат къщите и имота. А ние мрънкаме, че ни хулят, че ни, нали, нещо ни наказват. Ами радвайте се, защото това ви е дар. Не само да вярвате в Исуса Христа, но и да страдате за Него. И затова, ако някой от вас страда, защото може да страда от мъж, може да страда от родители, може да страда от деца, за това, че, абе не знам, сестра за тая Красимира е починала, нали? Знаеш? Да. И Галя е била там и тя имала братя, обаче те се обадили на братя и казали, ние не имаме нищо общо с нея. Разбирате ли, братята и не искат да имат нищо общо с нея, защото тя е християнка. Е, ще страдаме, е, такива хора страдат, защото са християни. Други страдат, защото имаше една сестра, имаше дарбана и церение. Михайлова се каза се. И тя един път влезнала в една евангелска църква Самоко и става там. Някой казва, момента жената, която влиза в църквата и се дава дарбана и церение. Тя се смяла, кого е, аз да не съм докторка, аз не разбирам. Обаче започна Господа и употребява с изцерително дарба. Нейната дъщеря беше член на Централния комитет на партията. А нейният зет беше военен полковник. И тя ми е разказала, нали, идва тук, вика, и нервен, взима си това очилата, тропа си това, вика, аз му кажа, пусти не пипай тук, стой тук сега. Говоря му, ти ни излагаш, ти ни правиш заразил, ти оставаме за смех. И беха я изолирали и когато тя почина, обадили са сестри са обадили на дъщеря и вашата майка, Зорка се каже, Зорка Михайлова, сестра Зорка, сестра Зорка, знаеха я 50-та църква, другите църкви. Нейната дъщеря им отговорила, кремирайте и мен не ме занимавайте с нея. Това е свидетелство за сестра Зорка, че страда нейната дъщеря. Свидетелство и за дъщеря. Свидетелство. Кремирайте, мен не ме занимавайте. Разбирате ли какво прави този дух на атеизъм? Дух на атеизъм. Какво прави, мачка? Да се отрече от майка си. И като се подвизавате със същия подвиг, какъвто видяхте у мене и сега чувате от мене. Какъв е неговия подвиг? Да се радваме, когато страдаме за Господ Исус Христос. Когато сме в окови като Него, че това ще стане за разпространение на благовестието. Нали? За това да се радваме. Това е тази първа глава от Филипяните. Ако имате нещо да добавите, имате думата, без да се притеснявате, нали, да говориме като приятели, да разсъждаваме върху прочетеното, какво иска да каже апостола на Филипяните, а и чрез
тях на нас, че да помним и това, че ще дойдат хора, които ще се препират, които са болни от желание, имат препирлив дух да доказват, че те са прави, че тая църква православната не е права, че омая не са прави, че тия са прави и търсят поводи да се препират, вместо да търсиме поводи да се молиме едни за други. Тук от миналия път са останали такива бележки. Брата и сестри, учителят Тончо, ние често се молихме за него, има нужда от духовна подкрепа и моли да се молиме за него, сестра Верка. Да продължим да се молим за изцелението крака на сестра Първолета. Трети човек се обажда, за Гери ще се молим и още някой каза и сега го забравих. Отичане на колената. Отичане на колената на Първолетка, на Гергана и на още един брат, който също са му отекли колената. И при него обаче са му казали, че това е от някакво лекарство. Някакво лекарство е вземал и от това лекарство се е получило, а при Гергана е от преумора. За обезводняване сигурно някое лекарство обикновено се получава. Тада, внимава какви лекарства пие, нали? Ама да си потърси лекарска помощ, Гергана, нали, са и дали нещо там да пие и да се маже, по-добре е малко. Не съм сигурна, че не пие, но сега се може да се диме, защото на нея има трябваше на ядерно-магнитен резонанс изследване и трябва да отиде при... Забравих как ти кажа специалиста, толкова много хора по него. Но в момента действа по въпроса, тъй като направлението ще го даде малко по-късно. Ако не, ще си плати и ще отиде. Но нямам мнението на ортопеда, искам да кажа. Ортопедите, да. Ама да не се преуморява. Моля? Да не се преуморява нещо. Да не се преуморява. Ами те сега работят на такъв режим, една седмица вкъщи, една седмица на работата, заради коронавируса, така че има възможност малко да почива. Има една пословица. Крайностите се допират. Да. Крайностите се допират. Некои хора от преумора, други да. Сега. Има един брат, който всеки ден ходи по 5 км. Защото така са му казали докторите, всеки ден да има здраво сърце, 5 км пеша. И имаше един брат от 50-та църква, той всеки ден ходеше по 5 км пеша. Ако живее, примерно, някъде в Враждебна или на друго село, тук ходи си пеша на работа. И неговата дъщеря идваше на Бачо Киро, ходеше и тя след това отиде към Божия църква и тя ми е казала, баща ми всеки ден ходи по 5 км. Всеки ден ходи 5 км. И един ден я срещам и казвам, какво прави майка ти? Казвам, майка ми е добре, обаче баща ми почина. И как бе, нали, по 5 км ходиш? Еми, получи инфаркт и почина. Къде е грешката? Дългоденствието е от него, бе, брата и сестри. Ако той не ви даде дългоденствие да ходите и по 10 км, нищо не има да стане. Трябва да се движим, съгласен съм, нали? Трябва гимнастика, движение, нали, мен... Когато ме тровиха много жестоко, ме заболяха тук, кръста ме заболя и аз сънувах днешка робя. Днешка робя ми каза, ще стоиш на един крак, после на другия. Е така, заставам и стоя. И така, стоя на един крак, после на другия. И сега дават някаква българка, е образувала някаква школа в Америка за възрастни хора, които имат болки в кръста, в, как се казва, радикулити, болки в колената, в краката. Същите тия две упражнения им предлагат да стоят на един крак. И така се оросява повече. Сигурно има някакво значение. Ама крайна сметка дългодействието е от него. От него.
Имате ли нещо? А, тук има едни бележки, да се молим за брат Пламен, за здраве. Знаете го, нали? Да. Почна да го боли нещо коремната област, гърдите го болят. Това го прочетахме. За изцеление, освобождение от зли, нечисти мисли на внучето ми Георги, което е на 9 години. И зле страда и се мъчи. Бог да го освободи в името на Исус и да го изпълни със Святия Дух. Амин. А, там бабата е пита, кръстено ли е? Вика, да, кръстено е. Детето е кръстено. Обаче, не знам дали не са го насилвали там да приеме Святия Дух това дете и да нещо да... Скъпи брати и сестри, да се молиме на Бога да прояви милост към моя син Максим. Вече месец и половина той лежи в къщи и почти не става. Вече отдавна не ходи на работа, не си пие лекарствата, той има поставена диагноза параноидна шизофрения, опитва се да проявява агресия. Милост Божия, сестра Бойка. Сестра Бойка. Коя Бойка? И тя е... Друга. Не е нашата мала. Има още... Не, те са три Бойки, едната е... Беше на църква майката. Това е бележка от събота. Тя беше в събота, да, на църква. Тя идва горе на, да, Бойка. Нейният син, еми, проблеми има. Има окултизъм. Това момче, за да... да го хване този дух на шизофрения, нещо има в този дом. Аз си казах да си очисти къщата. Очистете си домовете. Очистете си сега, като се разборя. Теменушка, Панчо вика, и свърли сме с чували. С чували. А и той, аз му казвам, Панчо, махни я та енциклопедия. Енциклопедия вътре. Ленин, Сталин, Марк, Старите Енди. Точно така. Абе, махни я танци. Абе, има и други работи. И сега ще ги изпълзвам. Ще му вземем нова, а? Бестия. Ще му вземем друга. Трябва да му вземем бестия. То в интернет има всичко. Интернет. Абе, имаш интернет, бе. Каквото ти трябва да ги стави, гледай. Мали ги тези. Чингис Хан. Чингис Хан 50 милиона души избил. Великият Чингис Хан. И той като той е Георги. Имал 1000 синове, която държава влезне, момичета да му нареят, забремеят от него и като който му, която му роди син, става син на Чингис Хан. И сега това, той е убиец, ние и Хитлер, и там да ги наредиме и те ни стоят в домовете. Нема и царение, ето казвам ви, тук от зъбчето отиваме, този човек редовно е ходил на 50-та църква. Влизаме у него, лежи. Срещу него кръгли е такива, бара лепи, Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, наредил ги всички. Вика ме, брати, ти християни, християни съм, аз съм, вика, се занимавам с гипсови тавани и гипсови такива и съм си ги отлеял тия. Ема за кво ти са тия, бе, тия са убийци всички. Махай ги, махни ги. Ти знаеш, че самите комунисти го махнаха. Сталин като култ, да. Забореха го, не знам дали помните, нека, да. Ти дали помниш. Имаше един грамаден Сталин на Орлов мост, колко до тавана. Е така беше казал, нали посреща хората в София на Орлов мост. И като беше казал, обявиха го за култ, беха го съборили там. И лежа доста време там, лежа на Орлов мост и там писали бека Сталин, не знам какво да не го говоря, да не се смеете, ама това е положението, това е. И Васил Коларов, нали, беше в мавзолея и го извадиха. Еми и Васил Коларов плакаха, като извадиха този. За Георги Димитров. Еми, тропа, хора, които плакаха. Плачеха, докато го погребава. А преди няколко дни беше колко години от атентата в Света Неделя. Да.
220 души ми са загинали. Да. По негово нареждане. 500 души ранени. По негово нареждане. Той и Сталин, и Сталин беше в мавзолея в Москва. Ама го махнаха. Е, Сталин го изсвърлиха, после го изсвърлиха. Сега следва Ленин. Е. Още не мога да го не мога да се отделят от него. Еми, не мога. При Путин не мога да се отделят. Не, ми е пратиха в една командировка, обаче... Стои си, мавзолей, всичко си... Ама не, а тялото не го извадиха. А, извадиха го. Какво? Ленин не, Ленин не е ли изваден от... Не. Ленин си е там, лежи си. Лежи си, почива. Минаваме от профсъюз на линия там, нали, бех командировка и трябва да минем през... една опашка от тук до гарата. И те там, нали, товарищите викат, това е делегация, нали. Делегация... А, да мине с предимство. А ние сме делегация и казват на хората и те, добре, добре, айде делегатите, ние някакви мърлячи там командировали. И минаваме, Ленин се опънал, лежи така, нали, и по едни стълби се слиза. И там тия са сините фуражки предупреждават хората и постоянно осторожно, осторожно, защото те се загледат в стеле и се препъват и падат, защото слизат надолу и гледат. Да могат да му се поклонят, като падат. По този начин му се поклонят. Да. Тия полицаите викат осторожно, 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 само това повтарят. И събираме се ние у нас и моите съседи, християни, работеше той в Централния кооперативен съюз, земеделец беше и неговата дъщеря пошла да идва в понеделник на нашето събрание. Ние събирахме понеделник на молитва и ми питат, какво ви да там? Видях човеци като нас, къщи, улици, наистина на всекъде ни посрещаха, като чуят сме, о, братушки, елате тук сега, по една водка да пием, ама ние не пием, а, не, трябва да пием. И таксиметрови шофьори седиме там, седнахме на една маса и си говорим. А вие грузинци ли сте? Викам, не, българ. А, българ? А, вие сте ми на гости тази вечер. Гръмнаха ни, закараха ни на гости, звънците, събра се целия блок, имаме гости от България. Повод да си хапат и да си пират. Обаче, някой ми зададе този въпрос. А видя ли другаря Лени? Викам, да, видя ли. А ти какво си помисли там? Не. Викам, тие като викаха осторожно, осторожно, аз се спрех малко, гледам го и си казвам, Ленин, Ленин, предпочитам да съм никому неизвестно човече, отколкото ножив, отколкото велик мъртвец като те. Извинявай и си слезнах. И той като се разби като, Ленин, прибирай се, да, комчията. А той си е бил комунист, човече са, ама, нали, защо реагира така? А какво казва цар Давид? Предпочитам да съм живо куче, а не мъртъв лов. Да. Ами той също. Предпочитам никому неизвестен човек, нато съм жив, а не велик мъртвец като те. Велик мъртвец, там му се нареди, ми кладят му се и така. Е, това са идолопоклонници. А какво е това? Поклонение. Идолопоклонство. Поклонение. Добре, ще се молим. Патриарх Тихон, когато вече са отворили мавзолея, първите години, да? Той е в затвора. И много интересно му съобщават, че зимата, понеже замръзнало всичко и замръзнала и канализацията
и дебел лед върху улиците и не могат да ремонтират, нищо не могат да направят. Обаче е това време идва и по-топличко и се разтопява всичко и всичко плувнало в канализационни, включително това ниско място, къде сте слизали надолу и ледят. И той казал, еми, каквито мощите, такъв и еле. Какви са мощите, такъв и еле. И всичко е плувнало. Разбират. Абе, идол поклонство е. Това е тялото, той, но аз съм го сарувал, че гори. Ленин гори като факел. Като огън гори. Нали, не знам, казах ли ви тази от Пазарджик, мисля, че там казах, Северина, казва, че имало една магьосница, която Пазарджик е знаел. Плашала е хората там, магьосница и е починал. И едно момиче си седи в градинката, на пейката, сънува, нали, че седи в градинката, изведнъж земята се отваря и тази магьосница цела облаглена. Облаглена като въглен и цялата пуши гори. Отваря се земята, тя пак пропада и пак се затваря. И ме пита какво означава. Еми означава къде са магьосниците. Къде са? Нали? Знаем. Еми на топло са там. На много горещо. И като им казваме, покайте се, те, а, не. Ние служим на Бога, служите. На... За вечността за там. И това е страшно, че са за цяла вечност. А вън са псетата, маньосниците, маньосниците, а блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. Обича лъжата, обича да лъжи. Ами добре, да се молим. Нека да се помолим за Валентин. Сашо, където идвам миналия път, Сашо, ме помоли да дам нещо, да се помоля за Валентин. Сашо, нали? Сашо си е Сашо, но Валентин кой? Аз не го познавам, правил. Кой е това, Валентин? Не го знаем, кой е това. Знаете, вие се молихте за него. Не, това, че сме се молили, не значи, че го знаем. Каза, че не, той отрай, болен ли жив? Какъв е? Сашо, казвам. Християнин ли е? Да. Къде ходи до църква? Той е болен в момента. Сашо, нали, два миналия път и го познава. Абе, Сашо го знам, бе, ама той е Валентин, не го знам. Не, той е Валентин, аз не го познавам. Еми ето, не го познавам. Аз не го познавам, той каза, че е брат от църквата. Добре е да го познавам. Вися, аз ти вярвам, обаче искам да ви кажа, че когато се молим за хора, които не вярват, които не са покаяни, църквата се натоварва. Това е против, това е дявола веднага реагира. Искам да ви кажа това, нали, и тук с брат Христо не мога да се разбере. Да се молим за Бойко Борисов, да се молим за президента ви, да се молим президента да се молим. Ти се моли, аз не мога да се молим, защото не го знам президента дали вярва. Да. Е, нали брат Кирчо имаше съвта. Но, аз бех и написал на един списък от Народното събрание. И съм коленичал и се моля. И се моля за Нора Ананиева. Господи, благослови я. И като ме изрита дявола тук в крака, ама така ме изрита, че аз си свих. Ми тя е негова. Къде си тръгнал? И ако този човек е негов, къде тръгва мили? Ще къде ме бой? Той човек не може да предлагаме да се молиме за еди коя си магьосница. Не може да се молиме за мили. Молиме се Господа я докара до покаяние. Иначе се товарим, разбираш ли? Молиме се за твои роднини, за негови роднини. Ти каза, той е брат в църквата, ама къде точно? Ако е брат в църквата, да. Ама той е казал, ама аз не знам. И затова питам. И затова той пита, и затова и ние питам. Да, знам. Но има неща, които не може. Като предаваме от други хора. Това е на работа, Сашо, ще се върни. А, понеже е на работа. Препредаваме. Как се казва този човек? Валентин. Валентин. А какво е болен? Рак. Какво е болен? Рак. Рак. Ох. А, няма да става. Рак трябва изповед.
Трябва да си изповеда греховете. Ей сега, тая сестра, дето е донесла тук тия маските, нали, говорихме по телефон. За тежки заболявания трябва изповед. Защото има извършени смъртни грехове. Ама всички грехове са смъртни. Не са всички грехове смъртни. Не е верно. Това се проповядва и по амоните. Един американец в младост проповядва, а всички грехове са смъртни. Я дигнах така. Такъв американски мисионер. Викам, имате ли деца? Да, имам син на 10 години. Ако твой син открадне една дъвка, ще го осъдите ли на смърт? Е, чак пък за една дъвка. Ема, кражбата грех ли е? Открадната дъвка грех ли е? Ма има, пише го, не го казвам аз. Има грехове за смърт. Има грехове, които не са за смърт. Апостол Йоан, 5 глава, 16 стих, пише. Ако някой види брата си, че греши, нека се моли, Бог ще му даде живот. Нали, на този човек. Но ако е съгрешил, не е за смърт. Ако е грешил за смърт, не казвам да се моли. Тоест, не се молете. Не се молете, ще изядете шамара. Ако той е извършил смъртни грехове, не казвам, апостол Йоан, любимия ученик на Исус, не казвам да се молите. Не се молете. Той трябва да изповяда греховете си. Ама ние не си изповядаме. Еми, що ли си изповядате греховете? Ние какво да правим? Ние какво да правим? Ама нали Господ е умрял за греховете ни? Да, умрял е. И той е умрял и ни е новородил. Нали? Ние сме новородени, кръстени сме в неговото име. Ама той свършил своя си дял, а ние? Ние не трябва да съгрешаваме. И какво става след това? Втори път разпъваме Христос. След като сме опростени, след като сме новородени и след това върши смъртни грехове, няма да стане, ще ядеме бой. И за това се наказваме, казва апостол Павел, за да не бъдеме наказани заедно със света. Ако пък вършим смъртни грехове и не се наказваме, тогава сме незаконно родени. И за това хората казват, абе яде, пие, краде, лъже, блудва и си живее и нищо му няма. А това християнин старае се, ходи на църква, моли се, а па болен. И болен, защото е сгрешил нещо и си плаща, понеже не иска да се изплада грех. По милост от Господа е болен, да се сети. Да, да, да и това е милост от Бога. Да страдаме за Него и да страдаме, за да може да се сети, да се опомни и да се спаси душата му. Защото да живее и 200 години на земята, ако отиде в ада, каква полза? Каква полза? Така че, сестро, за болни от рак, моля ви се, внимавайте, защото рака е демон. И този демон ще атакува църквата. Ми не се моли. Рака е демон, казвам. Нали? Аз съм сигурен това. От опит ви го казвам. Така е. Тази Савка Шипкова, 10 години беше здрава и царена от рак на белия дроб. Отива Калини, мен и се здрави 10 години от нейното и царене. Даде ни кафенце и какво беше там? Някаква. Кекс. Кекс. Поговорихме, професорите като е виждали от правителствата, става ти чудеса. Ето ти си едно чудо. За нас е необяснимо. Ти беше без бял дроб. Те са казали тия професори на мъжа и остават и 3-4 дни живот. Как се появи това бял дроб? Откъде? Какво стана? Ти си едно чудо. И на вратата, като излизаме, впрочем аз никога не съм била полно брак. Излагам. Слизаме. Асансьора сестра ми каза, не може двете да са верни. Хем е била болна и става чудеса, хем пък никога не е била болна. Не може двете да са верни. След два дена нейната домашна помощничка на Петре, Савка отново е болна от рак. Болестта се върна. И в събота
Аз ставам там и казвам да се молим за царка Шипкова, отново се е разболява, сестра ми стана беше там. Стената и вика късно е, с нощ е починал. Край. Не може да се лъже, да се свързва името на Бога с лъжа. И затова този брат трябва да се покае, трябва да си изповяда греховете. Ако има окултна литература да я изсвърли, ако е някакъв информатор да се покае, защото разболя се един пастир от рак и аз не съм знаел. Той ме е канил от тех на гости. И излагал едно устройство отдолу под масата и всичко е записвал и го е носил в държавна сигурност. Да. И сега като се разболе от рак, ми се обажда да се моля за него. Mm-hmm. Обаче Димчо му казва, ако си бил информатор, ако не се покажеш, ще умреш. Признай си какво. И той му донася това устройство. И Димчо ми го донесе дома, да го видя къде го е лепил отдолу под масата. И помолихме се и той е жив и здрав си. Сега е жив и здрав. Обаче си призна греха. А ние се молим, еди кой си болен, о, еди кой си, откъде болен лак. Не може, не става така. Това преди 10 ноември ли е било? Не, не скоро. А? Преди 10 ноември ли е било? Не, сега да. Преди 10 ноември ме е... Те е клеветил. Да, от дома от тях. Защото същия това ме е венчавал и ме е кръщавал. Ме не, не е свещеник. А? За свещеник ли? За пастир? Пастир. Не бе, да, знам за кого говориш, но ме е кръщавал след 10. А той те е кръстил? Да, и ме е венчавал. Ми нищо. Знам за кой става? Кръскал ке е Господ. Ами... Аз не съм знаел. Ама и да си знаел бе какво. Е, ако си знаел, да има да отидеш, е, да ти кръщава. Ама кръщането си е законно. Кръщавам те в името на отца, сини, чати и друг. Нема страшно, се притеснявай. Да, той си е проповядвал Евангелието. Но са му наредили, сприятеляваш се с този човек, каниш го дома, послушваш го. Но мисълта ми беше друга, че ето като си изповяда греха, и Бог му прощава и го изцерява. Иначе не става. Не става, моли ми се. Ето, моли ми се за сестра Виолета. И Господ открива. Майчице на брат Христо. Майчице. И казва, аз съм се държала много лошо с майка. Ето грех. Аз съм се държала много лошо с майка. И ето сега. Трябва да се разкрие греха. Нема да стане сам. Съжалявам, брат Христо, брат Антонио, казват, аз не съм го чул. Аз не съм го чул. Брат Илия Миланов казва, че Бог изцерява без условия. Бог не поставя условия. Той изцерява. Към аз не съм съгласен. Ако го е казал, не е вярно. Бог поставя условия. Ако можеш, повярвам. Ако можеш, повярвам. Както можеш, повярвам. И какво казва на тия 38 години, дето го изцери? Иди си и... Не съгрешавай вече. Не съгрешавай вече. Иди си и не съгрешавай. И не съгрешавай. Това го казва Исус, не го казвам аз. И задачата му е да ни промени и да спрем да грешиме. Е, нема да може да спрем съвършено, защото всеки ден съгрешаваме с мисли, с думи, ама да не вършим смъртни грехове, да не предаваме хората, да не убиваме, да не съсипаме семейства и така нататък. Ами добре, да се молим. Може ли да се помолим за тъстни? За тъстни да се помолим. Той е кръстен на 67-8 години, получава някакви кризи, повръща. И лошото е, че не се знае, докторите не могат да разберат какво да, е. За милост. Явор. Явор. Да, кръстен е. Както че са. За близките на този човек, който е починал сега, Марти, момчето, дето идва при нас, и дъщери, две дъщери има, съпругата Илю, който е починал. Тежко има на хората, защото в болница са го
Местили са го една болница, друга. Явор. Явор. Този е Явор, който е болен. Да. А пък аз говоря за близките Иго. На Илио, който е починал. Иво. Тука Илио. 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 Да. Ние се молихме на едни кърпи, две или три кърпи, които бяха за двамата съпруг и съпруга. Татяна беше и Илио. И този е. Да, и той е починал. Илио, да. Се помолим и за сестра Радка. Пак същата ръка и е щупена. За сестра Радка. Сестра? Радка, на Фития майката. Так, ръката била ли? Значи пак е щупена същата ръка, без да падна, без да се удря, чупа и се кокалите. Да се помолим. Милост гостя е на 94. Господи, слава да бъдем и Ти, благодарим и Ти, че имаме тая възможност. Ти си не дал право да пристъпваме към престола на благодата в името и достоинството на Господ Исус Христос, за това, че Той умря на Голгота на кръста, заради нашите грехове. Неговата кръв ни очиства, Неговата кръв е заради нашите беззакони и грехове и затова те молим, Отче Святи и Праведни, погледни на нас през кръвта на Исус. Каквото сме ти съгрешили до този момент, с думи, мисли, дела, волно, неволно, молим и те, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда, избави ни от всяко зло, избави ни от всяка болест, изцери ни, помилвай ни. Молим и Те за тези души, Господи, които са болни. Молим и Те за брат Пламен. Изцери го и помилвай го, Господи, изцери стомаха му, бели му дроб. Молим и Те, Господи, за Максим. Това момче е болно от шизофрения, неговата майка. Бойка се кай и вика към Тебе, но трябва да очисти къщата си от окултна литература. Да, молим и Те, Господи, освобождаването на Георги, 9 годишен, който също има демонични нападения. Смири се над него и помилвай го. Помилвай. Молим и Те за сестра Първолетка, Господи, и цери краката й. Милост, Господи. Молим и Те също и за Тончо. Помогни му, Господи, има нужда от духовна подкрепа. Защити го и помилвай го, Господи. Да, слава да бъде името Ти. Молим и Те за сестра Виолета, изцерия, изгори туморното образование на панкреаса и върния в живота и удължи годините на земния живот. Молим и Те за този брат Явор, изцери го, помилвай го, Господи, смири се и за това семейство, за което брат Тодор предлага неговите роднини, техният пащали и там е починал, объркан. За Явор има някакво заболяване, което не могат да открият лекарите. Помогни да открият причината за повръщането, за това състояние, за да бъде и царен. Молим и Те също така за Норчето, която в момента се обади, че има. Губи много кръв. Ние не знаем, може и да има някакво заболяване, да отиде и на лекар, да потърсят причината, защото почти всеки месец желязото й пада на 2%, а 6% е долната граница. Помогни, Господи, и тя, и родителите, и да вземат мерки, за да може да се възстанови и да бъде изцерена. Ако има някаква друга причина, моля Те Ти да я отстраниш и да я изцериш и да я помилваш. Молим и Те, Господи, за брат Мариан от Велико Търново, смили се за него. Моля Те, изцери го съвършено, ние Ти благодариме, че майка му, сестра му, племениците, всички са изцерени
от коронавирус. Едните тест, младите са на работа, майка му е на разходка, излиза навънка. Слава Бог. Благодарим и ти за тях. Молим и ти за Петка от Добрич и тя се обади, че е в градината. По-добре. Слава Бог. Благослови нейния зет, смили се над него и цари го. Повилвай го, ние се молихме от тук заедно с него. Молим и ти, чуй молитвата ни, дигни го от леглото и цари го и повилвай го. Сине Давидов, молим и ти за всички наши брати и сестри, които са болни от коронавирус. Опази живота им. Благодарим и ти за тия, които са болни и изцерени от бойна бронхопневмония. Сестра Мария, майката на Яков, благодарим и ти. Тя беше в събота на службата и царена. В момента майката на брат Тимчо е в Пирогов на командно дишане. Също от бронхопневмония. Побързай на помощ и цария Господи. Употреби и лекарите за изцерението й. Молим и те, Господи, да се измириш на всички твои болни, твои чада, които са болни, от каквото и заболяване да боледуват. Благослови брат Антуанет, Господи, и цери го, повилвай го, брат Васил, съвършено здраве. Амин. Иво, сина му, на брат Васил, сестра Цецка, освободи го от алкохола. Да, развържи го от цигарите. Мило. Господи, смири се над неговия дом. Мило за сестра Радка Апостолова, Господи. Тази жена много пъти ни е посрещала радостна, весела от църквата. На зъбчето отиваме от техна гости. Тя ни се радва, посреща ни, като че ли вижда Тебе, Господи. Амин. И Ти си удължил живота 94 години, но сега има нужда от Твоята защита. Помилвай я и в старостта, и цари я, и укрепи здравето и силите. Амин. Сине Давидов, смили се за нея, благослови и сина, и дъщеря, и зети, и внуците, и Господи, помилвай ги, слава да бъде името Ти. Благослови, сестра Райна, и синовете й, и съпруга й. Благослови сестра Гинка и цари, а Господи, краката й. Молим и те, Господи, за Владимир и неговия дом, за брат Кирил, за малкия Кирил. Молим и ти, сестра Йоанна, и нейните проблеми в работата. Господи, има голяма съпротива, но ти си мощен да разрушиш, да разчупиш, да съсипеш делата на противника. Господи, помилвай сестрата, лицето й има някакво зачервяване, подуване под очите и не знаем причината. Моля те, ако това е вирусно, да изчезне, да умрат вирусите и тя да бъде изцелена, лицето й да бъде възстановено. Милост за брат Иван и неговия дом, милост за брат Тодор и неговата дъщеря. Пази я, помага и тя е в чужбина. Молим и те за Теменушка, Господи. Тя трябва да решава. Ние не можем и да й даваме акъл, но лекарите ще я навиват и правят химиотерапия и лъчетерапия и има опасност да я увредят. И затова те молим и директно и говори на сън в нощно видение. Дай съвет как да постъпи, Господи, за да не я съсипат. Благослови Панталей, мъдрост му дай. Благослови сина и пази го от улицата, да не го подмамят нечестиви приятели, но събери го с верни приятели. Амин. Молим и те за брат Тимчо, мир дай в душата му. Много е притеснен заради майка му, заради това е, че Гергана има проблеми на колената и цари колената на Гергана и него го успокои. Господи, помилуй всички наши брати и сестри по целия свят, които ни слушат в Европа, в Америка, в Индонезия, където и да са.
Пази ги от всяко зло и помага им там, където са нашите сънародници. Пази ги от всяко зло и помага им, Господи, защото са странници в чужди страни. Благослови и нашите свещеници, митрополити, патриарха на България, Теофит и Церебелия Мудров. Ето не е могъл да отиде до откриването на народ събрание, защото е тежко болен. Ти знаеш, привдигни го и цери го, укрепи го. Молим те за всички пастири, дякони, служители, които проповядват Божието Слово. Господи, помогни ни да внимаваме, да го проповядваме с любов, не от желание да се препираме и да доказваме, че ние сме по-добрите от другите и пази ни да не се превърнем поради ревност към една или друга деноминация, да станем мразещи християни и това да не бъде. Амин. Господи, помилвай всички Твои люди. Благодарим Ти за уния, които печатат Библии, Евангелия, разпространяват песнарки и други богослужебни книги. Амин. Помагай на всички, които работят на Божията нива. Амин. Господи, благослови всички Твои люди, които благовестват и най-малкия, който дръзва да попита някой вярващ ли Бога и да му каже, аз вярвам, повярвай и Ти. Моля Те, Господи, благовестителите ги пази от всяко зло. Амин. Пази ги и помагай им слава да бъде нивито ти. Молим ти за брат Димитър Куричев и той е на 97 години. Господи, държ го да бъде жив и здрав, да стигне и стоте и да ги задмине. Повилвай него и семейството му. Слава да бъде нивито ти. Благослови брат Христо и той е сам. Господи, измъчват се, че нито сина му, нито дъщеря му го търсят и му се обаждат. Помогни им и на тях да се свестят, да се опомнят. А не знаем и причината, ти знаеш. Сега те молим и за Весела, която ти ми откриваш, че се занимава с нечисти работи, докара я до спасително покаяние. Нейната майка си преминала този свят. Тя твърди, че и двете са били вярващи, но са изпаднали в такова състояние, че са си били. Ако тя е вършила нещо срещу Антуанет, подари и покаяние, а Антуанет го защити и опази. И сега се съединяваме с Божия Дух и в името на Господ Исус Христос. Предаваме всички магьостици на Сатана да се омалощи плътта им, за да се спасат душите им и всичките им клетви, прокови, заклинания срещу църквата, срещу християните, да станат негодни и нищожни и да се върнат клетвите върху главите им. Опази домовете на християните от магьостници, от заклинатели, от такива, които кълнат. Молиме те за Иванка и заради в Гърция. Ето той изповяда, че имал откровение, че майка му след 2 години ще стане от количката. Нека да бъде така, както има това откровение. Но да бъде волята ти. Помилвай го, Господи, и него. И той е ожесточен. Не знам защо. Защото според мен е извършил грехове и затова е стигнал до това състояние. Помилвай го него и всички други наши брати, Мирослав Господи от Германия. Помилвай го и премахни болките в кръста му. Премахни болките в кръста. Помогни му, Господи. Помогни му и научи го какво да прави, ако трябва да прави гимнастика или нещо друго. Но те моля, пази го да не се върне на химиотерапията, защото знаеме какви са резултатите. Опази него, децата му, съпругата му, помилвай ги, слава им те, величаваме те, Свята Троица. Молим те за брат Панчо и неговия дом. Молим те за малката Бойка, помилвай я, благослови я.
Промисли за работа, за голямата бойка, укрепи здравето и силите й, благослови дъщерите и внуците и зетевете й. Молим те, Господи, за Галя, помилвай я, благослови я, благослови дъщерите й, зети и децата й, и внуците й. Господи, помилвай ги. Молим те и за Галина, за нейната дъщеричка, за майки. Благодарим ти, че майка е добре. Благослови и помилвай съпруга й. Да, Господи. Моля те, освободи го от твоя демон на алкохола. Молим те, Господи, за Юлиан от Благоевград. Пази го от лукавия, укрепи го, води го в пътя на истината, да не се отклони нито наляво, нито надясно. Господи, смири се на всички Твои люди. Моля Те и за моята сестра, и тя е вече на възраст. Молим Те и за Мишо, зети, докарай го до покаяние, да извика към Тебе. Господи, за да спаси душата му. Покажи милост към Тошко. Господи, не знаем и причината, но провери сърцето на тази негова приятелка да се съгласи, да се узаконят, за да не живеят в грях. Помилвай ги, благослови ги. Благослови всички Твои люди и когато всички благослови, спири си над мене грешника, помилвай ме. И цери ме, и цери краката ми, благодаря Ти, чувствам, че съм по-добре, стоя по-добре. Господи, благодаря Ти, зрението ми е по-добро, благодаря Ти за всичко, слава да бъде ним. Алилуя, слава да бъде нимето Ти, Господи. И сега Те молим и мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи. И като минеш от темето на главите и до пръстите на краката и ръцете ни, изгори всяко враже присъствие. Регенерирай всяка болна клетка. Изцели всеки орган. Алилуя, слава Тебе! Изцелявай, Господи! Изцели ни, Господи, и помилвай ни! Слава Тебе, Господи! И отново и отново Те молим и за всички, които споменахме. Посети ги, святи души, там, където са по домовете, по болниците, изпълни ги със силата си, и цари ги, и възстанови ги, за да се радваме. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия. Защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата
и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, жив творящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, има тук един предмет и ние те молиме, този човек е болен от рак, да му подариш спасително покаяние. Амин. Моля те, ако до него е достигнал мирен договор, да изповяда греховете си, да се покае, да. И като се покае, да получи прошка на греховете и целение на тяло. Амин. Освети този предмет. И когато бъде поставен върху тялото му, говори му Души Святи, изобличи го, насърчи го, утеши го, изцери го и спаси го. Амин. Искам да благодаря на Бога за това, че изцери една моя близка роднина. Не беше COVID, обаче я изцери по чуден начин и съм много благодарен. И други е изцерявал, ето и нашите близки брати и сестри изцеряват. И съм много благодарен. Благодаря, че ме употребява. Ето тук ми дава различни видения, откровения, които много често помагат на тези, на които са предназначени. Понякога не са добри, обаче предупреждението е по-добро, отколкото нищо. За Димитър, внука на сестра Гинка, се молихме в началото, още преди да почнем богослужението. И той човек работи много, презорва се. И на мен ми се даде, че не трябва да работи повече от необходимото време. Така. За Виолета. Така, за Виолета имам едно видение с един оксиженист, който държи запален оксиген, готов да заварява. Нещо да ти заваря. Да. Твоя тъст, брат Иване. Много странно видение. Бисер Киров на времето, той е певец. Ходеше с една широкопола шапка и свиреше на китара. И така го виждам. Изправил се, държи китарата и свири. Какво ще рече, не мога да кажа. Да, да, ама той свири. Той мисля, че е вярващ, ама отмина си преди време, преди години. Ще го попитам, ако нещо. Сега за всички ония, които са болни, ми се даде една част от словото и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца. И ако грехове е сторил, ще му се простят. Така че ако повярвате в това, сигурно ще ви се случи и на вас. Господи, очаква. За Йоанна също имам интересно видение. Един БТР се движи, а БТР е бронирана машина на пехотата, която превозва войници. Не знам. Мисля, че е в помощ. Дойде ще има помощ. Дойде помощ. Да.
за теменушка. Значи много ясно видение на синьото небе свети силно слънце. За сина и Христо да има верни приятели, най-верният му приятел е Господ. Но той трябва да го разбере. Е, да. За патриарх Неофит. Ами да се покае патриарх Неофит. Верно, че има големи изпитания, обаче трябва да се покае. Трябва да му кажеш Панчо. Трябва да отиде да му кажеш. Ако отида, ако отида, няма се пуснат сигурно. Ще... Между другото, аз исках много да се срещна с митрополита на Ловешкия митрополит. И се срещнах в, мисля, че беше в Александър Невски, му целунах ръка. И бях много благодарен. Гавриил, да. И такава благина се излучваше от него, такова спокойствие. Просто наистина си личи, че е християнин. Той е, може би, единственият, който не е служил на държавна сигурност. За Христо, за брат Христо. Горко на сина му и дъщеря му, ако не обръщат внимание. Той е писал там децата, да се грежат за родителите. За магиосниците. Грози ги огнено наказание. Виждам огромна... Огромен огън гори, може би ще... леко ако ги близне, не знам какво ще им ще случи. За Мирослав, за Юлиан, после ще види за... малко трудно го разчитам. За Юлиан виждам свещеник, който върви с черно расо и с черна кремявка, се е забързал за някъде. И за Тодор твоя, на сестра ти внука, за жени Б, ами всъщност неговата приятелка е негова неприятелка. Тя е... Това е... Що... Кой се пръга по съвместителство? Ако поне се венчаят, бива, ама това, което става... Не знам, аз имам... нещо за него, но може да се окаже, че не е верно, затова няма да го споделя. Ще го споделя след време, ако има някаква разбръзка. И ако е верно. Да, види дали се е случило, ще каже има. Да, да, аз ето сега за Пол и Алис имах нещо още съвсем в началото. Обаче си замълчах и сега когато се за вратовчетката на сестра. И сега, когато всичко се изпълни, се оказа, че това, което ми е казано, е верно. Ама го казах накрая. Вече имам опит и знам какво трябва да се каже. Да, и кога трябва да се мълчи. Сега за Мирослав, гледна. Ама е лапо, какво имаш видето? Не, нямам видение. Аз имам да предложа само една дума. Ама не те чувам. Късно. Ама какво ще предлагаш, бъдваче? Ама обещахте да кажа, Теодор се обажда и ме моли да кажа за Вели, за брат и за нея, ама сега специално да знакани за покаянието и на снахата. На Теодора? На снахата на Теодора. Да се молим за нейното покаяние. На Теодора ли? На Теодора, на снахата, да. Тя не е ли покаяна? Тя пророчица беше. Не Теодора, а снахата на Теодора. А, снахата е. Тя ги тормози, те не си говорят. Това е страшна работа. Да. Затова да станем християнка. Сега четахме, Павета Руман са страдате заради Христа и той страда заради Христа Павел. Да. Еми, ще се молим и Господа е докара до покаяние, ама не може на сила да я направим християнка. Да. Добре. За Мирослав едно куче, пуделче бяло, го гледа и си маха опашката.
Гледа Мирослав Божията, гледа го в очите и си маха опашката дружелюбно. За Мирослав от Германия? Да, да. Ами някой друг да му се прави на дружелюбен? Е, не знам. Или? Това виждам. На кучето, нали, беше приятел. Това и аз го виждам. Когато за магиосниците започна да се молиш, виждам така нещо, се извива като много черно, като една част от дъга. Обаче после разбирам, че всъщност това е дим от един факел. Дим. Дим. Черен дим. И постепенно той дим стана сив и съвсем взе да избледнява. Ами трябва да се молим, за да прекрати Господ действието. Докато ние не се молим, ние само се оплакваме. Да. Господи, разруши делата. Разруши делата. Аз ги знам, аз ви казвам 4-5 магиосници, Господ ги изтреби, 50-та църква. Идваха, даже вижте, тая Мирково беше си дала къщата в Мирково да направят там 50-та църква. И същата тая магиосница. Тя си отиде, ослепя и си замина. Цялата църква. Обаче, пастирите не знаят. Милчо, то те се моли за нея. Тя с покрава, брат Милчо, знаеш, че тази цена е магиосна. Тя по пътеката изпахна там от бачки. Магиосници ги има ги. Да се молиме да не пречат на църква. Амин, амин. Дойде някакъв хорец. Господ да ги разкрива. Да ги разкрива, Господ. Да ги разбива. Дойде някакъв това, което съм видел, нали? Намирам се Божи кров. В Пентекато имаше конференция и дадаха думата на един хорец. И той започва да се моли. И прекъсна молитва. И казва, Святия Дух ми открива, че тук на тази конференция е пълно с магиосници. И сега ще видите какво ще им се случи. И той започва да се моли там на корейски. А аз бех до стената така, не имаше места вече. И по край мене вратата. И после качат, скачат, но трябва да ви кажа, че повечето беха роми, но имаше и българи. Скачат и като куршуми из вратата, се потрепат и потрошат краката до век. Нещо им става си, да, но да. На него му е дадена власт. Да. Нали? И пълно века с магиосници. Това съм го ето казал и видял съм го, чул с очите съм го видал. Как бягат там по това и из вратата и да ги не. Защото нещо става с теб, нападат ги бесовете. И така ние ще се молим да се очистят църквите. Църквата трябва да бъде без петно и без мръчки. А сега за тази жена същата история и с нея. Да се молим на Павел за съпругата. Те не си говорят от години и живеят заедно. Не си говорят, разбирате. Същата история и някои майки и дъщери, да. Не си говорят. Ходят на църква, война. Не си говорят. Да. Молим ми се, на болен ревата да се молим за една жена болна, нещо беше болна. И аз се питам, има ли човек, който да мразиш? Вика, да, майка. Викам, защо мразиш? Защото вика, ходи в православната църква. Как ще правиш майката, защото ходи в православната църква? И тя вика му зад на четвъртия ред. Вика, отивай си, поиски прошка от майката. Няма да поискам, няма да се моля. Те там да ни помните този случай. Няма да се моля. Ти си под проклятие, бе, обиче. За това, че майка ходила в православната църква, трябва да я мразя. Що ще я мразя? Кажи, сестра. Искам да кажа, че моят внук Симеон говореше от време на време. Само да, не и така нататък. Но сега вече в втора година дума не продълно. Разминаваме се. Аз го обичам много. Правя всичко възможно за него. Ами може би това ти е грешката, че правиш всичко възможно за него. Не, не, сега, много да го не кажа, той е работи и учи да държи от отлично до сега. Ама не може той да дойде пък да си пеле дрехите, пък да ви неща. Една майка ще го направи, това е верно.
Но искам да кажа, че питам, казвам на голям хирург, ако ти питайте го защо, какво аз, ако трябва, всичко ще направя, ако съм се грешила, ще ти покая и така да. Но бележка му оставя на мото и аз побивам децата. Дали бъдеш? Много здраве! Много здраве на Италия. Тя ще се върне. Има причини. Аз имам да се зачувам обич и грижа, който да си рябва. Аз не мога да се любим, не мога да се оставя така. Това е положението. Ами, добре, завършваме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Слава на Тебе. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Благодаря. В град София. Да, цяла България. Благодаря. И по целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи.